Спринтер 413, 2005-2006 година. Печката спря да работи. Закачихме на диагностика и искахме да видим какъв е проблема преди да я пратим на сервиз, за да може да ориентираме майстора, който ще я прави, какво точно е станало с нея. Ето къде се намира, най-лесният достъп е. Махаме маската, фара, лесно се маха, някой друга видео и всичко пада. Така, печката е тук. За да я свалим, трябва да махнем тези два маркуча, ще ги стиснем с клещи, за да не губим антифриз. Махаме горивото, отдолу има, от долната страна има ауспух и буксата. Така, важно нещо, което питахме, за да разберем как става. Диагностиката е един адаптер, който в момента не е пред мен. Той се закача на лаптоп с определен софтуер за тази печка. Адаптера се закача с плюс и минус за акумулатора. И третия кабел, който е реално за диагностиката на тази марка, се закача на синьо-белия кабел. Така, това е буксата, която отива, буксата с кабела, който отива към печката. Синьо-бял е кабела за диагностика, който е към печката. От другата страна, в случая, там си хванахме сигнала, е това какво е? Синьо-червено ли е? Синьо-червено. Не е кафяво-червено е. Така, тук закачаме третия кабел, за да може да подкараме диагностиката. Трябва да има някаква табелка в принцип по печката, за да видите кой е точният модел, за да можете да намерите в софтуера на диагностиката. Тази няма табелка, затова пуснахме автоматично търсене и се намери без проблем. Видяхме каква грешка дава и така сваляме и я пращаме за ремонт. После по обратния ред слагаме всичко и така.